Нещата, които говорим, започват ли така малко, мислихте ли за тях, подреждат се ли нещата? Аз вчера индивидуално направих за тези за това, което сме говорили. Продължаваме напред. И така, една от задачите на този курс, специално на този курс, ние сме водили много курси, но специално на този курс, това е новото преподреждане на възгледите ни за това как е устроен света и как сме устроени ние и как във връзка това ние се развиваме всички. И защо се развиваме? Това ми специално инопланетяни от Галактически съвет те присъстват. Ще им предавам. Специално устройство. 1, 2, 3, как ми чувате? Добре, добре. Да, нека да пробваме, да. Русия съм. Да. Така, говорихме как се проявява духовна реалност и какво това е духовно развитие, къде се случва. Помните ли го? Бързо. Да. Къде се случва духовно развитие? Във връзките между хората. Как се проявява духовна реалност? Във взаимоотношения. Във взаимоотношения. Да, също е отговор. Духовно развитие е свързано с това, че ние имаме две свойства, говорихме, нали? Какви бяха тези две свойства? Да получаваме и отдаваме. Получаваме и отдаваме. Аз малко така, защото бързо пиша, съкръщавам време за това. Отдаване. Това са две ключови момента. Тези свойства, това са основни свойства на Вселената. Вселената има само две свойства. Свойства за получаване и свойства за отдаване. Свойства за получаване, това е егоистично свойство или то, сега малко, то се асоциира с творение и това е женско присъствие на свята. Естествено. Свойства за отдаване, това е творец и това е мъжко присъствие на земята. Но това не значи, че мъжете такива все отдайни, а жените такива получаващи. Абсолютно всички ние имаме тези две свойства в нас, но това е такова принципно разпределение. Тук ще ви кажа една много интересна проява на тези две свойства на земята, които тяхното ни разбиране, тяхното неправилна интерпретация води до много страдания в нашите взаимоотношения. Оказва се, що свойство за получаване, за отдаване? Това е мъжкото. Ние казваме вчера, че духовното управлява материалното. Абсолютно всички наши преживявания, наши ситуации, те имат така наречени духовни корни, отгоре. И тук нашия материален свят, той се проявява на законите по духовните закони. И правилно намесване към тези закони би било така. Мъжете, те имат свойства за отдаване. Тяхната необходимост и тяхната задача. Какво правят те? Те трябва да се обединяват и през тяхното обединяване всъщност идва основно светлината, за което сме говорили. Как това нещо би трябвало да изглежда на Земята? Мъжете, те са създадени да правят връзки навън. Затова толкова много на Земята, жените седяха в къщи, а мъжете бяха навън. Те са създадени да имат връзки навън. Това е тяхно задължение. И като създават връзки навън, те трябва да наберат нова светлина. В нашия свят това се подразбира пари, емоции, състояние. Това е. И го носят вкъщи. Обаче, какво става за жената? Жената свойства за получаване. Тя седи вкъщи, тя е кралица в дома. Затова мъжете толкова неориентирани в къщите. Къде ми чорапите, къде ми това? И жените от това се раздражават се. Ние трябва да се дразим от това нещо, мъжете не ориентирани в къщите. По духовните свойства. Ние сме жените там кралици. Мъж идва и трябва всичко да й даде. Нали? Той отдава на жената.
И ако той отдава неправилно, не говорим само за пари. Говорим за светлината, който е емоции, състояние, целите му. Жената за какво започва да прави вкъщи? Голямо мърморене. Жената, тя прави, ако мъж върви към целта, жената тази, която създава движение към целта. Движение към целта. В този смисъл казват, в духовния смисъл жената има огромна роля. Ако тя не създава движение на мъж към целта, той ще седи на мястото и ще спи на дивана. Тя със своя мърморене, дори със свое мълчаливо присъствие, тя подтиква мъж към движението. Това не е на задача. То стигне само да го изтупеш, боба ти да. Това е. Да зарули. Значи говорим за духовни корни, как това в нас се проявява. Затова казват, защо жените все недоволни? Защо? Защо? Неправилно се носи светлина в къща. Тя, жената, усеща напълване, някакво не е това напълване. Не е достатъчно. Казват така, мъж трябва да се научи как да напълва жена. Тогава на него ще му стигне дори един час да я напълни и тя ще бъде спокойна. Но ако той е напълва неправилно, тя ще му стигне живота. Това е по духовни корени. Много интересно. Ние не знаехме, че сега, че по този начин устроено. Ние не знаехме защо имаме тези подтики в нас. Ние дори не можем да ги контролираме. Те в нас управляват се от природа. Това е интересно. Това не е ли малко такова разглеждане на нещата, че все едно отговорността се прехвърля към другите? Не, отговорността е в двамата. Това е обмена. Това е обмена. Просто казваме къде е приоритет. Но и двамата трябва да се развиват. Да. Абсолютно двамата притежават тези свойства и трябва там себе си. Но ние говорим какви има в нас подтики повече. Защо мъжете имат подтики повече да все ходят навън? Откъде е това нещо? Само, че идея какво трябва навън да събира и как трябва правилно да изгради своя връзка с женското. Накрая ни трябва да се обединяваме и правилно да вървим заедно. Иначе не се получава. Иначе има битка, като казахме вчера. Има тази война. И не можем, и какво казваме? Ние не можем да разберем мъже, те не могат да разберат жени. Неправилно. Можем да разберем. Ако знаем какво в нас се случва като природа. Това е съвсем накратко. Има цели лекции за взаимоотношения между мъже и жени. Ние там няма много сега да навлизаме. По-скоро искам да навлезем в шестото чувство. Какво е това нещо? Абсолютно всички сме чули за шесто чувство, нали така? Някой да не е чул? Точка сърцето. Така, добре. Точка сърцето, да, добре. Искам да чуя от вас. Какво до сега ние знаем? Какво това е шесто чувство? Интуиция. Интуиция. Друго? Това е. Много неща се описват с тази дума. Усещането. Усещане, интуиция, нали? Да си сигурен за нещо, без да си го преживява, да нещо ще се случи. Някаква сила, която ти потиква към това нещо. Някаква сила. Вътрешен борче. Какво? Вътрешно знание. Според мен е натрупан опит и лични преживявания. Много си близо. Обаче, Вярваш на себе си. обаче, ние всички имаме натрупан опит. Имаме ли всички шест? Значи, Имаме, обаче не го чуваме. Въпросът е доколко се доверяваш на него. Значи, при шесто чувство трябва да има специфично натрупан опит. Не е просто натрупан опит. Не е натрупан опит от готвене на храна, или от просто някакво... Защото това е също натрупан опит, нали? Или натрупан опит от раждане на деца, или дори натрупан опит от живение в семейство. Това все още не е шестото чувство. Или натрупан опит просто за общуване в група. Това не е шесто. По-скоро натрупан опит в смисъл да познаваме духовните закони и да действаме според тях и тогава почва да се развива интуиция. Кои са тези духовни закони? И това на правилно отдаване на... Вече много се захитря. Много бързо. Любов към другите, към себе си. Много хубаво правилно. Да излъчваме... правилно. Да излъчваме любов към другите. Никой от нас не се съмнява, че излъчва любов към другите.
Дори и майки не се съмняват, че излучат любов към своите деца, нали така? Зависи. М? Зависи, защото има различна мотивация отвътре, в смисъл какво правиш. Ако не искаш да ти можеш пак уж любов, обаче да искаш да направи това, направи това, това не е любов. Значи има правилно някакви възгледи. Точно така. Правилно е. Трябва да има правилно разбиране за тези неща, затова ние ги наместваме. Да ни се поизясни. Точността трябва да има. Когато няма точност, духовна наука е точна наука. Тя е като математика и геометрия. Там всичко точно. И ако ти неправилно разбираш нещата, ти неправилно правиш действия, ти неправилно организираш себе си процеси и нищо не правиш. Ти имитираш духовно развитие. Точно. И затова няма резултат. Шесто чувство. Шесто чувство, това е чувство, което се появява при тренирането. Трениране на свойство за отдаване. Или алтруистично свойство. Значи, свойство за отдаване, алтруистично свойство, това е това също. Отдаване. Вчера сме казали, че шесто чувство при трениране на свойство за отдаване трябва да се тренира и играе имитация. Говорихме вчера за това нещо, нали? Ние играем в това свойство, но ние точно знаем как да играем в това свойство. Като деца, те точно знаят, като играят на кукли или на взаимоотношения между майка и баща си, нали, те казват. Те гледат какво правят възрастни и имитират. Айде, ела да прибираш се да едеш, ти защо не седиш правилно и така нататък. Нали? Те имитират това, което видяли. Ние не просто имитираме. Ние имитираме процеси, които има при създаване на това свойство, на отдаване. Нека да ги припомним, вчера сме ги загатнали, нека да ги припомним едно по едно. При свойство за отдаване, понеже днес много ще работим, при свойство за отдаване има точка 1. Тя започва с любимата дума на Иван. Приемане. Какво значи приемане? Аз приемам Нещата такива, каквито са. Няма критика, няма оценка. Колко е трудно това нещо? И сравнение. Сравнение. Колко е трудно това нещо? Добре, приемане. Да видим как ще го правим. Втората дума. Срещу, това е много интересен момент, който за нас почти невъзможно на първо четене да го приемаме. Срещу мене винаги е всичко съвършено. Срещу мене винаги стои съвършен човек. Обикновено нашето какво? Аз съм съвършен, а другите още в пътя на развитие. И трябва много да практикуват. Изведнъж на нас ни объркат окончателно нашата представа и казват: не, срещу мене винаги е съвършенство. Срещу мене е съвършенство. Ние ще го пробваме да го Щом няма критика, значи съвършение. Срещу мене е съвършенство. Да, това е така. Изглежда лесно. Значи го приемеш. Това е най-доброто за теб. Това не е пак оценка. Не е ли пак оценка? Оценям го дали е съвършено или не е съвършено. Приемаш ли? По-скоро приемам, че е такова, каквото съм аз, без да го оценям добро ли е, лошо ли и дали е съвършено. Да, поглеждаш го, то вече е там. Ама ти си имаш за най-добрата. Това не е оценка, това е настрой. Определям го, че е съвършено. В упражнение ще видим това е оценка или това е идеално. Това е настройка. Настройка. Правилно казвам това. Настройване. Това е настройване, което в будизма казват, настройваш мотивацията си. Това е вид нагласа на възприемане на нещата, който те сменя реалността. Вчера сме гледали филм за реалността, който само тази нагласа, хоп, все едно те отваря нов пласт на възприемане на реалността. Това е в момента инструкция. Това е технология.
на настройка на нашето съзнание. Точка номер 3. Срещу мен винаги говори Творец. На мен нещо говори Творец. И ако говори глупости? Не ми говори Галя. Не ми говори Галя. Срещу мен нещо ми говори Творец. Също много странно нещо. Говори Твореца. Какво значи Твореца? Една техническа част, може ли? Да. Не може ли срещу мен? Да. Пред мен. Не срещу Този пред мен. Да. Добре, този пред мен говори на мен Твореца. Това всичко в практика сега ще пробвам. Така, благодаря. Друго. Това вчера сме го говорили. Аз се грижа за комфорта на другия. Грижа се За Твореца. Грижа се за Твореца. комфорта на другия. Значи, ако тази част до сега, тези 3 точки, това беше по-скоро настройване на мотивация, като това нещо от тези точки, които сега ще кажа, това вече съвсем конкретно мое вътрешно действие, което трябва да наблюдавам в себе си. Значи, аз се грижа за комфорт на другия. Ама това е когато познаваш някой човек, защото ако не го познаеш, как ще... Не, смисъл, ако те видя и не знам какво ти е комфортно, как ще ти се дам комфорт? Хубав въпрос, не ще поговоря. Защото комфортът това нещо универсално или това нещо индивидуално? Всъщност въпросът е този. Да, този въпрос. Сега ще поговорим. Сега ще кажа още една точка и ще поговорим. Значи тук ще има много въпроси. Понеже ние имаме много... И аз се грижа за комфорта на други. И тук има подточка по-скоро. Това не е точка 5, това е подточка. Ние говорихме, че грижа за комфорта на други, това е... Като получиш да дадеш. Не, да не оценяш. Нали така беше? Хубава фраза. Да му дадеш. Така беше. Тя също оттам, но може да кажем, че това е по-точка. Добре, да пишем го. Получиш за да дадеш. Пробва да го обясниш на Стефка, той вчера не беше. Какво значи получиш за да дадеш? Ами ако, например, си се нахранил с любимото си ядене, в любимата си компания и в любимата си обстановка, след това отидеш на гости, който някой те е поканил и току-що направил вечеря, но ти толкова си се наял и то така прекрасно, че въобще не искаш да си хапнеш, все пак можеш да си хапнеш няколко хапки, за да му доставиш удоволствие. Това е като пример. Какво има за предвид? За да получиш, за да дадеш. Ти си гра... Това е като пример. За да се разбере самата технология. Има, помисли си. Има го това. Не да се стоят. Какво? Аз мисля, че е много по-дълбоко. Да, но това беше такъв просто нагледен пример. Значи това е принципа. Тоест на теб ти изобщо... Когато не искаш нещо. Сега ще кажа като още един пример. Това не знам казвала ли съм в наша група или не. Пример за причина Буда. Един мъж беше много беден и изведнъж се разбогатя. Много богат. Така стана, намерил плат. Стана богат. Щастлив. Обединил се. Не, не се обединил, случайно намерил плат и стана много щастлив. И той мисли, като става много щастлив, той започна на роднината си да купува подаръци, всичко помага им, раздават се, обаче те все по-кофти с него се отнасят. И той не може да разбере какво става. Отива той при Буда и казва: добре де, искам да ми помогнеш. Не мога да разбера, аз всичко раздавам от себе си. Обаче, защо има такъв проблем с роднините? Отношения не се влошават се, стават все по-лоши и по-лоши, вече не искат да говорят с мен и така мърморят. Той казва: добре, какво става? Ти им купуваш всичко. Да, всичко им купувам. Помагам на всички. А ти приемаш ли от тях подаръци? Аз всичко имам, за какво ми? Аз всичко имам какви подаръци, аз напротив, така не ми трябва това нещо. Той казвам: да, но те също искат нещо да ти отблагодарят, да ти дадат, не заради това да вземаш подарък. Те искат по този начин и те
да ти върнат жеста. Пробвай да получаваш от тях подарък. И за един месец и до нашия човек казва, край, отношение оправяне нашите. Няма значение. Той имал всичко, но той им давал тази възможност да им наслади тяхното желание, те да дадат. Това имат за предвид. Тази дълбочина. В този смисъл получиш, за да дадеш. На теб не ти трябва. Но ти грижиш се и това е под точката. Аз се грижа как да напълня желания на други повече от моя. Това е смисъл да можеш да получаваш, каквото живота ти предлага. Да не го отхвърлиш. А тук оказва се, То е че също. абсолютно духовната наука, това е, обучава нас как правилно да получаваме. Това е интересното. Оказва се, че това е. Нас ни учат как правилно да получаваме. Как правилно да получаваме емоции, как правилно да получаваме събития, как правилно да получаваме всичко. На мене ми излезе в един ченелинг, че в основата на всичките ми проблеми стои неспособността ми да получавам правилно. Абсолютно. Че не мога да получавам. Абсолютно. Абсолютно това. Значи, да напълниш желание, но да напълниш... Тук нищо не разбира се какво пише, ами пример. Да напълниш желание на другия Може да нарисуваш една чашка с вълнички. повече от своя. Въпрос, че имам, ако не умеем да получаваме правилно, това Учим се. директно води до че не умеем да даваме също правилно. Абсолютно. Ние всъщност, вчера сме говорили за това нещо, Че ако има баланс в едното, то определено има дисбаланс. ние всички живеем само в егоистично свойство, желание за получаване. Ние сме пълни консуматори и всички сме пълни егоисти. Ако погледнеш себе си много внимателно, човек създаден така, негова движеща сила наслада. Всичко, което правим ние в този живот, това е наше желание да се насладим и първо, което правим, излизаме навън, гледаме как да организираме този ресурс, за да се получим тази наслада, да се напълним. Специално така създадени сме, да имаме това желание постоянно да напълним себе си с нещо. Това ни дава движение. Любов, щастие. Любов, щастие, ама може ли да себе си напълниш с любов и щастие? Може да кажеш, че ти си щастлива и може да кажеш, че ти си раздаваш любов и напред те раздават любов. Замисли се за това нещо. Така. И само още едно и започваме тихичко да видим. Ние сме. Къде сме ние? Искам да ви кажа един сега много интересен момент, който на нас ни доставя голяма мъка. Нека да го разясним. Нека да го разясним, за да се успокоим. Искам това, за да успокоят за нашите души какво става с нас. Значи, духовна наука, това е тази наука, който ни разказва за това, какви състояния на нас предстои да минем. Тези състояния за програмиране в нас. Тези състояния никой от нас не може да ги прескочи в свое духовно развитие. Така като деца. Деца се ражда, дете се ражда, след това той прохожда, говори. Така. Той не може веднага да започне да говори и да общува с нас на нашето ниво. Има състояние, което ние минаваме. Нали така? Може ли въпрос по темата? Тия състояния минават за един живот или за когато му дойде времето на човека? Значи, тези състояния минават през много животи. Когато му дойде времето. Но в момента живеем в такова време, когато с помощта на групи, защото много може би това нещо да тренираме, съкръщават се време на постигане на тези качества. До сега света ни работил по този начин. До сега имаше много технологии, които те бяха по-скоро като индивидуални технологии. Събирали се хора в групите, но те не отделили толкова много внимание на процеса на взаимовръзки, а те отделили внимание на свое вътрешно постижение и развитие. Разбирате разлика? Това е много голяма разлика. Не използваха точно този момент, какво се случва тук между нас, духовната реалност.
Значи, имаше хора, които отделни личности постигаха цялата, затова знаем това знание. Те постигаха кои състояния минаваме, но те разбираха, че ще дойде време, когато цяло човечество се тренира това нещо. И ние сме живеем това поколение. Ние сме това поколение, което в момента първо започва осъзнато да изгражда тези свойства взаимовръзки по правилен начин. Аватар, много хубаво беше показано. Ние случайно появяват се филми Аватара и така нататък. Ние случайно отворим цяла информация. Защо? Специално беше направена така, ако иска за друга, но всъщност точно за това. Специално беше направена така, вчера сме говорили. Тук бяхме едно цяло. Дън, тук минахме през 5 стадии, в който накрая сме се оказали на нула, без светлината в нас, който сме говорили вчера, какво това е светлината. Светлината, това е наслада от отдаване, нищо друго. Наслада от това състояние. Вижте го изпитате, днеска ще го видите. Тук сме се развивали, тук сме били. Как се развивало с нашето съзнание? Първо, не жива материя, растителна, животно, човек. Успях, че нарисувам. Човек. От нежива материя, нашето съзнание натрупа опит как да се свързват плътно атоми помежду себе си. От всяка стадия на развитие нашето съзнание наработвало някакви качества. Как да удържим материя? Това беше в период, когато съзнанието беше в състояние на нежива материя. Беше този опит. Да удържим структурите на атоми. През растителното, какво сме наработили? Как мислите като съзнание? Какво в нас остава? Косата, ногтите, това е всичко растителното. Но какво е растителен свят даде на нас? Чувство. Това беше първият момент на обмяна. Процеса на развитие и прогреса. Защото ние постоянно... Дума нищо не е. Трансформиране на светлина. Първият опит за обмяна. Първият опит на свързване. Земята, Слънцето, фотосинтеза. Там сме научили първи опит за тази обмяна. Като минавахме през всички сме там минали. Животинското, какво сме минали? Храна, чифтосване, взаимодействие, всичко. Има там и чувства, но там още няма човек. Забележете, защо казват, че докато не се получи тази точка в сърцето, като не започне да топти в човека, и той докато не започне да задава въпроса за смисъла на живота, той се намира на ниво животно. В този смисъл. Животно живее инстинктивно. Няма осъзнаване. Няма осъзнаване. Няма осъзнато трениране за свойства на отдаване. Инстинктивно го води природа и той инстинктивно прави тези неща. Няма воля, собствена воля. Няма собствена воля. Точно така. И от животни сме научили как да живеем в стаите, как да си правим къщички, нали, защото те правят там тези. Как да раждаме деца, как да взаимодействаме. От животно това е нещо на нас. Сега сме встъпили на стадия човек. Стадия човек, той е създаден за това, че той може осъзнато да доведе себе си до най-върховно състояние на наслада. До състояние на щастие. Вчера сме говорили, че на щастие човек се учи. Щастие не е това, което от само себе си се случва на някой. Аз си седя, нищо не правя и съм щастлив. Няма такъв номер в природата. Специално така създали, за да можем да се стремим към това щастие. Затова ние понякога го изпитваме и казваме, какъв кейф. Какво става с човек, когато той е напълнен от щастие? Забелязахте ли? Помните свое състояние, кога сте щастливи. Какво става тогава? Обичаш всички останали. Обичаш всички останали, нямаш критика, по-приемлив си, нали? По-така си загрижен за всички и искаш да даваш. Искаш всички да заредиш с това нещо. Спомнете тези състояния, невероятни са. Това е, който ти си чувстваш себе си обединен с всички, искаш да го разпределиш на всички. Наша проблема, че ние специално живеем в това състояние на желание за получаване като егоисти. И тук беше, както казват духовните науки, има различни версии, но примерно казват,
че около 6000 години се появил се първи човек, който започнал за първи път усети този стремеж към това друго състояние в себе си. Нещо друго има. И тук, вчера беше въпрос, защо до сега с нашия егоизъм ние не са развивали правилно. Тук беше стадия, когато ние сме развивали егоизма до дупката. Как сме го развивали? Все появяваха се нови желания. Тук, особено когато започна 20 век, тук колите, космоса, телевизорите, нови храни, нали, бяха крале, бяха разделени обществото, но по-голямата част живееше само с това, че живееха в семейство, раждаха деца и се трудиха, а другата част само се наслаждаваха от живота и така там превърнаха се в едни оплетени взаимоотношения, че стигаха до убийства, нали, и до големи интриги, кралски интриги. Нали? Всички ги знаем. Нашия егоизъм все искаше по нов начин да се напълва. Докато не дойде в нашето време към 1995 година. Това беше пределна точка, когато хора са наяли от всичко. Добре, хубава мебели, хубави коли, хубави жени, приядали хора. Космоса, техники, супер. Ами няма наслада. Наяли се сме на това нещо. И за това се получи криза. И затова казват, това е криза на взаимоотношения. Това е специално така направено от природа, която специално ни води към това, да започнем да се замислим, какъв всъщност нашия смисъл на живота. Смисъл ли ми на живота само да раждам деца, само да ям, само хубаво да се обличам, само хубаво да изглеждам? Това нещо не е достатъчно. Никога не е достатъчно. Има нещо друго. Бих си направена. Защо 95 аз не мога да си спомня какво е станало. Така казват. Значи казват, защо 95-та? Защо 95-та? Това има някакви критерии, които казват, от тук нататък все повече човечество ще започне да се замисля за това какъв е смисъл на живота и започне да се отварят нови знания. И ако се замислиш след 95-та година, точно там започнаха все повече да печатат книги, да отварят всичко. Това не е случайно. Това не е случайно. Затова примерно казват, че в този период. Не е някакъв специален но специфично, което не помня, но... Значи, има се предвид, че при нас е пак заложени нещата. Те заложени еволюционно как да вървим, как да се развиваме. Което на нас пак не ни харесва. Какво значи? Значи сме роботи. Запрограмирани сме и къде сме? Къде е тази свобода на воля, за който говоря? Свобода на воля. Къде е тя? Свободата на воля е в това, че тук като започне човек да се развива и когато той развива по така наречен естествен начин на природа, той прекалено много страда. Защото той не е съзнато се развива и през страдания го карат той да се замисля защо така. Защото никой не иска да седи в страдание, всеки иска да избегне. Има ли някой, който иска да седи в страдание? Да се кейфи там? Не. Нашето желание е да избегнем страдания. И бягайки от страдания, какво правим? А ти как се справи? А тук дай да прочета някаква книга. Има едно момиче в Бургас, който каза на мен, като много лошо отивам в Хиликон, отивам да пишат духовни учения и само четейки наименование, душата се успокоява. Само четейки наименование на книги, душата ѝ се успокоява. Много интересно. Тя го регистрира в себе си това нещо. Обаче много година не знаеше какво да прави с това нещо. Сам ходи, че се забави. Да, и чак сега успя да намери такова. Но усещаше, че води някаква промяна. Тоест, нас не тикат. И когато човек не се развива осъзнато и не прави само усилие,
него през страдания, така или иначе, ще водят към върховните си състояния. И казва така, абсолютно всички сме, пак ще стигнем до това състояние, когато ние бяхме всички заедно. Или до умение на правилно обединяване помежду ни. Абсолютно всички. При това каза, че останаха 226 години. 226 хиляди или 226 сам? Сам. Ние сме почти там. Какво ще се получи точно тази смяна? 26 години. И какво ще се получава точно? Финалната права. Ти ще стигнеш до непомирливо състояние. Само клетър. Това, което в момента казва, че ние минаваме, нали си чул? Ние минаваме от една реалност, бяхме на 5-то ниво, след това на 6-то ниво, след това на 7-то ниво. Значи, как мислиш, къде тези нива се намират? В промените, които стават в космоса, който е извън нас, и те ни преградират по някакви. Що сме казали, че духовна реалност... Тези, които поддържат тия теории, нали, и говорят дали то от едно ниво на друго, така нататък. И говорят едно друго нещо. Казват, че човекът като се издава, нали, идва на този свят, прави като договор с Създател. Идва в една мисия. И той като почва да се развива по такова някаква посока, той си губи и забрави за мисията си. И затова се получава едно страдание или нищо такова. Това е примерно за това, което говорим. Неосъзнато. Като има неосъзнато, дали да имаш някаква мисия, така. Ти си прав за мисия, абсолютно всеки от нас се явява част на цялото. Затова всички сме важни. Абсолютно всички. Това се казва равнопоставено. Аз възприемам всички, че аз и без този не мога, и без този не мога, и без този не мога. Всеки нещо прави. Като не ми лекуват зъби, какво ще правя аз без зъби? Като не ми там правят каквото да еде, хляба, дрехи и други филми да не ми правят. От всички сме зависими. Всички важни на моя живот. Камери, нямам с какво да пиша, аз мога това да го изобретя. Нямам време за това нещо. Но слава ти Господи, че има този, който го изобрел. Нали така? И когато в нашата глава има това разбиране, сложен хубаво бижу, някой го направил, мислил тази посока. Бойко Борисов. Да, ето има надписи, измислиха тук надписи, сложиха, по-добре чуваме с тези апарата, някой всичко това нещо е измислил за нас. И ние се ползваме от това нещо. Всъщност точно това е получаването, да имаш съзнанието и всички неща, да получаваш и да изпитваш благодарност за тях. И веднага ставаш щастлив. Веднага ставаш, защото ти разбираш своя връзка с тези хора. Ти няма как да не бъдеш благодарен към тях. Знаете ли какъв красивия кристал, нали знаете сега за водата? Да. Какъв най-красивия кристал? Благодарност и благодарност. Не само благодарност, не само любов. А тези две думи правят най-красивия кристал. Любов и благодарност. Това е много интересно. Затова казват, трябва да се събуждаме и да започнем един с настройка за благодарността. Това ти прави една нова настройка. Това е технологии. Това не е просто думи. Ние за сега ги възприемаме като думи. Това е технология за работа с нашето съзнание. Това е много интересно. А ние малко възприемаме като така. Благодаря ти. Това е технология. И като го използваш съзнато, и като осъзнато благодариш, и да видиш как ти се променя реалността. Случва се чудеса. И тук сме. Тук е това, което минаваме. Тук също има пречки. Тук ние минаваме нашите прегради на егото. Е тук. Това се наричат стъпките над егото. И тук най-накрая идва ни разбиране за това, какво се случва с нас по пътя. Аз казах, че сега ще разкажа за състояние, което предвидено е в нас, което ние трябва да минем. Значи, човек идва тук, е с такава малка. Душичка му е толкова малка. Толкова. Душичка. Така. Като него се събуди, там точка в сърцето,
който получава с малко сърчица. малко сърчица. И той тази душичка какво иска? Да я напълни, нали така? Да я напълни иска. Как се получава развитие? Получават нов импулс. Така повече не мога, всичко ми е скучно, нещо не е така, както трябва. Това е този импулс. Получава човек импулса и душичка му започва да расте. Още старото работи в него, има връзка с старото, но като расте, станало му по-голяма, разширяват се, значи той иска с повече неща да я напълни, нали така? С старите неща вече не го напълват. Затова старите неща не ни харесват. Те не ни носят удоволствие. Ние напълваме с новото нещо. И винаги при нас има вече заложено и още по-голямо. Тоест, в това състояние при нас има и старото, и новото. Тука, когато сме тук играе роля свобода на избора. Свобода на избора. Как играе тази свобода на избора? Понеже в мен има и от старото привичното, има и от новото, което още не е усвоено. И свобода на избора, това е. Казахме, че един начин за нашето развитие през страданието. На време го открил Буда. Медитирал, ходил и донесе 4 благородни истини. Всичко е страдание, има причина за страдание, има лек от страдание и 8-кратно благородния път. Страдание. Да, обаче, има и втори начин за развитие. И се оказа какъв е той. Когато човек правилно разбира какво от него изисква природа, какво от него се очаква, от човека нищо друго не се очаква, освен да стигне до свое най-върховно състояние. Нищо друго. Там Твореца иска да го доведе, да стане щастлив. Това е замисъл на творението. Колко интересно. Когато човек това нещо разбира и когато той става съдружник, правилно, съдружник, и той вече доброволно тренира в себе си тези неща, тогава неговия път става радостен. Значи има друг път. И тук, ако тук той през пътя на страдания, той все още е подвластен на кармични закони, но карма не е статика. Няма такова нещо, че съдбата не е статична. Съдбата може да ни се промени всеки момент. За това нещо казва квантова физика. Това не е статичното. Затова, когато човек става осъзнат и доброволно прави усилия в тази посока, започва да работи в този смисъл като помага на Твореца да изпълни задачата, която е поставена пред човека, той тогава съкращава време на своето развитие. И наистина, в нашето време, когато сме стигнали до 95-та година, защо отвориха цялото знание? Защото в нас се натрупа потенциал как да го разберем и как да го приложим на практика. До сега ние нямахме този потенциал. Казват така, нашето его беше толкова малко, че това нито его, нито нищо, това е едно такова примитивно. Другото сега ще кажа, което много ще ви очуди. Нашето его, това не е това, че аз искам хубава дреха, хубава кола, хубава жена. Това не е нашето его. Нашето его, или както казват, злото, това е когато ние се тренираме. Тренираме. Само да ни хъркаш, всичко останало може. Значи... Да, знам. Тренираме наше взаимодействие с някой. Тук виж, призадим. Очакваме следващата дни да призадим. Тренираме наше взаимодействие с някой. Какво се случва в началото? Началото всички сме... Така, началото всички сме добри, нали? Като се видим, идваме в нова група, всички сме се отдайни, нали? Най-добро даваме от себе си. Раздаваме се. Всички го изживели.
Какво се случва, като хора пообщуват месец, два, три? Става малко по-скучно. Става по-скучно, т.е. такъв, аз виждам недостатъци, започва обединяване в групички, нали? Наместване. Този момент започва тази нашата егоистичната. Това започва битка на егоизъм. И точно този сблъсък с този не искам, а с този ми по-приятно. Точно това разделение, това се нарича зло на нашия егоизъм, когато ние не искаме да се обединяваме. Това е истинско зло. Не е другото. Това е много интересно. Ние се обединяваме, да усещаме по-близки. Точно така, това е егоистично. Финно това е. Да. Това ти го. Предпочитам егоистично. Това са енергийни неща, естествено. Така реагира нашето его. Как така? Да се обвинявам с всички. Но много интересно казвам, че ние трябва. Когато и какво става, когато аз избирателно се обединявам? С времето аз все повече имам критерии, с кои да се обединявам, с кои не. И с времето аз все повече се превръщам в една хубава кутийка такава, който се нарича ограничен ум. За мен тези ми приятни, тези такива. Това работи така наша егоистична ум. Не е ли така? И какво става към края на живота на човека? Толкова стеснен вече човек. Той пропуска към себе си толкова цвета. Толкова остана вратичка. Много древно. От цялата тази врата, която има света, човек толкова себе си пропуска. Колко интересно. И от това страда. И казва, тези навънка, тфу! Колко съм си добре аз. Да. Тфу! Аз съм толкова добър, а моя проблем е толкова голям. Те проблеми ли имат? Тяхно проблема ли? Аз как страдам? Тук е най-голямото предизвикателство. Семейството и двойката. А там в двойката кой е по-прав? Кой е по-прав в двойката? Така трябва. Кой ти каза? Така трябва. Там битката е това, нали? И с времето ние се научаваме, казват, те са прежили се по-такова, по-се научиха, но какво сме по-научиха? Ние сме на първа стадия приемаме. Добре, той е така, остави го. Малко, това още не е неправилна връзка. Това още по-скоро търпимостта към това, който иска другия. Мир да е. Да? Мир да е. Мир да е, да. Айде, добре. Да, такова, да. Това още никаква не е правилна връзка. Това още не е тази. Но, друго не е интересно. Казват така, при духовно развитие трябва задължително да имаш партньор. Задължително да имаш партньор. Понеди, така ли? Имаш ли? Тя отива при партньора. Кой ще наливаш? Видя ли го? Не, не знам, че... Така. Защото през прекалено близки партньор... Казва така, твой партньор дори може да живее в Америка. Няма никакъв проблем. Но ти трябва да го имаш. Не е важно на какво разстояние. Не е задължително да го живеете с него вкъщи. Принципно трябва да има партньор. Духовен брат трябва да имаш. Сестра. Какъв смисъл? Партньор. Какво значи партньор? Мисъл интимен. Интимен. Не за духа. Нали е в Америка, примерно? Дори да е в Америка, но ти трябва да го имаш. Защото ти с някой имала си интимност. Какво значи интимност? Какво значи интимност? Интимност. Това вече... Значи, какво значи секс от духовно развитие? Знаеш? Сливане. В крайна сметка, понеже на нас ни казват, ние бяхме като едно цяло. И ще трябва да се върнем като едно цяло. Да усещаме себе си като едно цяло. Ама трябва да се слеем с всички тогава. Ето е предизвикателството, къде е ролята на двойката. Сега ще кажа. Или пък не на двойката. Ние няма да успеем всичко да... Аз все пак искам да говорим, да практикувам. Аз знам да къде. Но виждам, че въпросът е много. И можем да говорим много. И започваме да скачаме. Нека да говоря за това нещо. Но секса ще го загатнем и ще говорим за тези неща много. Сексът, това е тази имитация на сливането. Тя не е имитация. Това е този момент на сливането,
който ние постигаме принципно между душите и правилен секс, когато се грижа на желания на другия, а не на секс. И нали знаете, когато става обратно секса, ако някой се грижа за свое желание, за партньор, айде, бързо, какво се получава? Празнота, нали след това? Всички сме знаем, сигурна съм, че всички преживяли такъв секс, когато след него имаха една празнота вместо напълване. И казваш, какво става? Така. И Стефко отива на най-интересно, сега няма да разбере своя едни неща. Почакай да кажа и тогава да хванеш. Защото това е важно. Значи, ние казваме така. И ние се намираме тук, между двете състояния. Нашето минало състояние и нашето бъдещо състояние. Ние се намираме винаги в тази точка. Това е точка за свобода на избора. Зависи на колко ние сме, вече сме осъзнати или не сме осъзнати, ще се движим през страдания или през по-радостно и по-приятно състояние. Зависи от нас. Не от някого. Тази втората думичка, каква беше? Съдружник на висшите закони на природа. Така да ги наречем. И тук нашето духовно развитие можем да наречем като стъпала. Вчера го казах, че тези стъпала 125. Ние трябва да преминем 125 състояния през 613 желания. Всичко изчислено. Да, това не разбим вчера. 125 стъпала на състояние, което ще изпитаме по тук издигане. И 613 желания, които трябва да ги отработим. 600 и колко? 13. Това е супер. И повече на ограничение. Само 600. Това не е ограничаване, това е природа. Както ние имаме, колко имаме държави на земята. Колко имаш очи? Не, зависи. Чакай, колко имаш очи? Към този момент 2 и 1 отворено ще го Така, това ограничаваш ли на това наша майка на природа така същото и тук. Това е майка природа така решила, с толкова в теб заложена, нищо друго. Колко имаш уста, колко имаш зъби, колко имаш ръце, колко крака? Зависи от... Нека да не изпитваме природата, да приеме, че тя е по-мъдра от нас, 613. Така, говорим за това. Ние сме закодирани, да. В нас има всичко приброено, да. Ние можем да се съпределяваме за това, колкото да искаме. Но и толкова. Ти можеш да искаш 10 очи, ти имаш 2 очи. Толкова. Всичко останало се счита мутант. Има хора с 6 пръсти, има хора с... Аз съм видяла в Индия. Страшно изглежда, между другото. Но нормално състояние е толкова. Същото в нашия вътрешен свят. Ние имаме емоции, чувства и мисли, които имат определено закодирано състояние. Тези състояния имат определен брой. Но, ние знаеш какво бъркаме, где съпротивляваме се? Това, че ние през тези състояния ще влезем в света на безкрайността и там няма ограничения. Това е съвсем друго. Но това, че в нас има определен набор за тези състояния, които трябва да преминем, за да стигнем към тази точка на безкрайността. Само това е разлика. Но всъщност ние влизаме в света на безкрайността и там няма никакво ограничение. Това е за това, което... Тук има съпротива и не е правилно разбиране неща. Затова ние имаме съпротива, как така ще ни ограничават. От друга страна, в нас има набор на нещата. Това е. Като колата. Колата не може да има 33 двигателя. Има набор. Иначе ще бъде трудно да се движа по тези пътища. Така. И казват така. Ние минаваме по тези стъпала от състояние към състоянието. Винаги, когато ние минаваме, отиваме в новото си състояние. Ето тук ни става съда по-голям. Тук какво се случва? Тук аз казвам, Боже, какъв кеф! Колко всичко интересно! Еуфория! Започвам да чета, всичко да възприемам по нов начин. Все едно гледам на ново книги, все едно чета, все едно на ново виждам хора. Еуфория! След това... Всяка нова стъпала носи еуфория. Носи еуфория. След това то
То е ограничено, то е до тук. При мен настъпва състояние, когато Супер объркано. нищо не разбирам. Какво става с мен? Не тъпия период. Тези неща. Какво беше? Това е верен признак, че ние сме изконсумирали този потенциал на тази стъпка. И това е междинно състояние. Тук винаги старата информация трябва от нас да отиде, за да се подготвим за новата. Затова се получават тези състояния на объркване. Те са нормални състояния. Радвайте се на тях. Не се закачайте, само ги наблюдавайте. Абсолютно нормално състояние. Прекрасно, когато аз казвам, ага, ясно. Това е представителна позиция за новото. След това човек се качва тук и му изпада в еуфория. Защото това му се разширява тук душата. Затова казва постигане на разширено състояние на съзнание. Обратна пирамида. И така постепенно ние се разширяваме. Накрая казан ще стане. Накрая казан е огромен. И накрая в този казан ти можеш да поместиш всички в себе си. Когато ние бяхме такива, като сега сме такива сме. Колко можеш там да поместиш в себе си? 2-3 връзки, един мъж, 2-3 деца, куче, джип, яхта. Изкусия чужбина. Не е лошо начало. На по-голямата чаша 5-6 връзки. Точно тук ми е въпроса. Смисъл, сега смятам, че е правилно да обичаш един човек. И тук въпросът ми е всъщност това ли е правилно? Да обичаш човек. Много интересен въпрос. Значи, правилно, когато ти поне за един човек да се научиш да се обичаш, а след това да разпространиш това своето качество на всички. Казват така, че ние изглежда това на всички. Сега ще... Това разпространение как изглежда? И колко е щастлив от факта, че ти тръгваш да споделяш тази любов. Значи, накрая ние трябва... Между който също това нещо и духовното много казва така. Накрая ние трябва вътрешно да се обединим с всички 7 милиарда хора на Земя. С всички. За 226 години. 226 години. Абсолютно с всички. Тоест, и какво става тук? Погледни какво разнообразие. Погледни какво разнообразие. Сега ще правим упражнение, ще видите. Какво разнообразие всъщност мен. Ако аз общувам само с 3-4 човека в живота си, и ако аз мога да общувам с цялото разнообразие, там идва богатство, там има безкрай. Там от всеки човек аз получавам нещо. Това е, че духовното развитие всъщност няма пол. Не можеш да избереш кой. Но има специфика. Ако си жена или ако мъж, има малко специфика. Но всички трябва да се развиват духовно, защото всички ще бъдат накрая едно цяло. Има малко специфика, че жените тези, които създават движение на мъжете тези, които трябва да се обединяват по специфичен начин. Два взаимно зависими принципа. Взаимно зависима. Ние сме взаимно зависими. Природа създадена така, че ние сме взаимно зависими. Специално ни създадена така. Затова човек, когато седи сам вкъщи, най-много няколко дена, след това започва да му става мъчно. Той започва да набира телефони, започва да гледа телевизия. Може ли някой от вас да живее сам изцяло? Аз. Колко дена? Години. Колко си взимаш? А тук какво тогава? Говоря, че вкъщи. Не говоря, че вкъщи живееш. Имам да вид взаимодействие с хората. Особен, а не дали го прави. Мога на 2 дена. Какво правя? Толкова. Защото в нас заложен този момент, че ние трябва да общуваме всички. Ние трябва да взаимодействаме с всички. Единствена наша задача е да научим се правилно да взаимодействаме с всички. Що природа ни тиха към това взаимодействие? Тя ни тиха към това да се научим през това взаимодействие правилно да го правим. Това е. И добре, защо понякога имаш нужда? Това е различно. Това, че имаш нужда понякога да поседиш самиче, това е различно, да се понаместиш малко. Но ти нямаш нужда да живееш сам. Ти ако живееш сам, ти няма да се научиш нито да говориш, нито да имаш професия, нито нищо, нито разбереш обичаш ли, ревнуваш ли, завиждаш ли, агресивен ли си, какъв си, ако живееш сам. Нищо няма да разбереш за себе си. Нищо. Така е. Затова сме създадени. Това е части. Затова това е мои части, които ми помагат да разбера какъв съм. И аз съм благодарен на тях. И упражнение.
Става. Аз след 5 минути